Ще е моето видео за кола, или по-скоро аз какво мисля по въпроса, нали, защото всъщност го имах като предизвикателство, нали, да направя видео за или против, т.е. аргументи за или против бирата, но решихме с това да го направя за алкохола като цяло. Окей, какво е моето лично мнение за алкохола? Като цяло смятам, че алкохола не е нещо, което помага на мен самия, но не съдя хората заради факта, че пият. Нали, ако пиеш, няма да, пак може да бъдем приятели, няма проблем. Въпросът е, че за моите цели, за това, което аз искам да постигна в дългосрочен план, това да пия всеки ден или пък дори само уикендите, смятам, че не би ми помогнало. Но идеята на това видео е по-скоро да анализирам защо мисля така и нали, реално покажа, че алкохол не е чак толкова ужасен, нали, гледна точка на това, че има своите плюсове, но като цяло за мен лично минусите са прекалено много в сравнение и просто не получавам повече от това, което губя като цяло. Но да започнем, да бъдем справедливи, да започнем с положителните страни на алкохола. Окей. Първото е очевидно, общо взето, това е, че се отпускаш, нали, общо взето. Да речем, бил си на работа цял ден, лойка, изведнъж излизаш, нали, искаш да се отпуснеш, искаш да се забавляваш, пиваш едно-две и бам, вече си в социално настроение, отпуснат, можеш да се танцуваш, не ти по каква музика пускат, просто всичко е забавно, хората са интересни и прочие. Нали? Просто бам, с минимални усилия. Не се налага да правиш каквото да е. Общо взето, то си идва само след една-две чашки. Нали? И това е доста нали, готино нещо, защото минимум усилия и бам, чудесно настроение. Нали? Прекрасно. Друга положителна страна. Вече не си заклещен в главата си, нали? Не спираш да анализираш всичко, което се случва около тебе, особено ако си интроверт, това е наистина голям проблем. Нали? И отново, чувстваш се щастлив, отпуснат и всичко е прекрасно. Нали? Също така се чувстваш част от групата, това също е доста интересно, подобно на пушенето, как може да издадеш, да речем, да изпушите по една цигара, примерно може да изпиете по едно или хай на здраве, пък ако си странния пич, който не пие и всичко правя на здраве, ти си пиеш тихичко минералната вода. Нали, малко е странно, признавам. Така че има плюсове от това да пиеш алкохол. Нали. Някой казва, че дори в умерени количества може да е полезно от здравословна гледна точка. Не знам, честно казано, не познавам много такива хора, които реално пият в умерени количества. Повечето рационализират, т.е. си казват, това е в умерени количества, това е полезно за мен. И реалността е, че просто пият много и се успокояват по този начин, за да си казват, то не е проблем, нали? То е здравословно. Полезно е за сърцето, едно-две чашки, нищо няма да стане. Нали? Окей. Да. Има положителни страни, не отричам, нали, лесно влизаш на социално настроение, особено аз като интроверт, на мен ми е супер трудно да навляза в социално настроение. Много по-лесно би било да изпия една-две чашки и бам, да не го мисля повече. Но тук идват и многото минуси на алкохола, според мен. Основният минус за мен, всъщност не е здравословните последствия, по-скоро, нали, още ето, кратко не искам да се споделям личната житейска история, но като цяло най-големият проблем винаги е бил общуването. И общо ето в момента най-голямата ми цел е да стана по-добър в общуването, да комуникирам по-добре, да се изразявам по-добре, по-уверено и така нататък. И едно такова средство за постигане на тази цел е именно да излизам и да общувам с хора, нали, на места, в които обикновено се пие, нали, нещо, което е още прието, излизаш и пиеш, нали? Така се отпускат хората. Аз имам друг начин за отпускане. Общото аз се отпускам като говоря с хората, защото има един принцип, който е, че по принцип, когато, нали, си затормозен от лойка, цял ден си програмирал или нещо такова, ако имаш някаква професия, която е изцяло лойка по цял ден, за да се отпушиш, нали, общо взето, алтернативата на алкохола е просто да разговаряш с хората. Нали? По този начин виждаш, приятел, това светът е приятелски настроено място и не е толкова лошо като цяло. Нали? Мога да бъда себе си, мога да бъда експресивен, мога да бъда уверен. Нали? Като даваш доказателства на мозъка си и виждаш, тук е едно
приятелски настроено място и мога да правя каквото си искам общо взето. Това е готиното. Но когато пиеш алкохол, нали, и даваш тези доказателства на мозъка си, лошото на това е, че започна да свързваш алкохола с тази твоя уверена персона, така да го кажем. Нали. Да речем, започваш да общуваш, се чувстваш уверен, но след това вече не помниш тези изживявания или ги свързваш с алкохола. И дори може да стигнеш до такава ситуация, в която примерно се чувства хиперздухан и си кажеш, не съм си изпил бирата, сега няма как да бъда общителен, уверен, но... И се пребава жестоко. Нали. Докато от друга страна, ако придобиеш тези изживявания, когато си трезвен, развиваш истинска увереност. Нали, има така наречената ситуационна увереност, която зависи от конкретни обстоятелства. Да речем, че си с приятелите си, че си пинал едно, или че ти си шефа, ти си този, който организира партията, такива неща. Нали, това е ситуационна увереност. Но истинската увереност е, която не разчита на нищо, просто на факта, че ти си себе си. Ти си толкова много булшит, носве всякакви глупости и просто няма нещо, което да може да те спре, защото имаш тази солидна увереност. Минал си през много глупости и знаеш, че просто можеш да се справиш с каквото и да е, което идва към теб. Нали. И така, това е най-големият минус за мен, че разчиташ на нещо, нали, ситуационна увереност и просто губиш тази концентрация като цяло. Нали. Случва се нещо, което развива твоята личност. Нали. Примерно се престрашиш да кажеш здравей на непознато момиче, нали. Но понеже си пил, на другия ден даже не си спомняш и си мислиш, не си спомням какво стана, губиш детайлите и мозъкът ти не може да свърже тази готина, трезвена персона с действието, което си предприел. Нали. Общото ние формулираме своята личност като цяло около състоянието, в което се намираме най-често. Така че предполагам, че през повечето време не сте пияни. Нали. И затова започвам да различаваме. Нали, едната личност е уверената, но тя е свързана с алкохола. Така че, но ако си пинал 2 чашки или повече, увереността няма да стане. От друга страна, ако си пробил всички тези интересни изживявания, като си трезвен, започваш да живееш тази истинска увереност и бам, не ти трябва никакъв алкохол, може просто да превключиш почти моментално, защото имаш тези изживявания, които те подкрепят. Така, още някои минуси, да кажем. Да, интересното, което е забелязвам всъщност от някои мои приятели, че примерно те стават весели, общителни в началото на вечерта. Аз обикновено, когато нали, съм си спазил процеса за навлизане в социално настроение, навлизам в такова настроение чак към края на вечерта, още да речем към 2-3 часа. Те обикновено по това време вече са изморени, нали, алкохол вече действието му изпада, нали, пада надолу. И е доста гадно, защото така по този начин губят много интересни възможности за себе си, защото обикновено, поне от моите лични изживявания, към края на вечерта обикновено се случват най-интересните неща. Нали. Но е тъпо, защото нали, от една страна, примерно, аз отивам нали, рано и ми е трудно да се отпусна, че съм заклещен в главата си, започвам да анализирам всичко прекалено дълбоко. Просто си пивате 1-2 и се отпускате само музика, уау! Аз само коста, заклещен съм в главата си, анализирам. Нали, проблема е огромен за мен, но постепенно аз се отпускам и към края на вечерта съм супер социален, нали, ако съм спазвал правилата, процеса си. Нали, може да имаме лош вечер със сигурност, но като цяло това за мен е много по-практично и полезно. Докато приятелите ми към 2-3 часа са вече търсят какво още да пият, нали, да се подобрят малко настроението, защото ефектът от алкохол е спаднал и просто е блек. Нали. Друга, може би по-дребна причина, но това нещо е скъпо. Има някои хора, които пият всеки ден. Дори да пиеш по една бира на ден, това са, да я знам, поне няколко лева бам, отиват на вятъра. Дори да е само уикенда. Не, защо давам пари за нещо, което за някакво чувство, което мога да генерирам от себе си, със собствено си, да се чувствам по-горд и да се чувствам волшебно. Това е магията на те наречения стейт, за който съм говорил в
някои статии, които съм писал, също един много интересен превод, който бях направил наскоро. Има по-подробна информация за това, но общо взето това е състоянието на пълна увереност, когато чувстваш, че нищо не може да се обърка, просто си в настоящето, наслаждаваш се на момента, шегите ти са остроумни, хората им се забавляват, защото ти вярваш в себе си, в тях. Но това става само с действие, само като покажеш на мозъка си, че в конкретната среда можеш да се държиш като like a boss, нали, като готин човек. И в крайна сметка това те отпуска и твоята харизма за наява един вид. Но е наистина проблем това за мен. Като казах, скъпотия, да даваш пари, fuck that. Просто не обичам да давам пари на вятър, обичам да ги давам за някакво здравословно ядене или нещо такова, да речем. Друго, да, очевидното, здравето, hello, нали, очевидно няма да ми стане нищо, ако изпия една бира, също така не ме съдете, ако ме видите навън, ме видите да изпия една бира с приятели или нещо такова, нали, понякога пия, не казвам, че никога не пия, но като цяло избягвам, нали, не съдете. Но като цяло избягвам, защото в дългосрочен план се създават проблеми. Нали. Няма да стане нищо, ако изпиеш една бира един ден и нали, след това минат няколко месеца и още една бира. Нали. Нищо няма да ти стане, но ако всеки ден пиеш по една бира или дори уикендите могат да бъдат проблеми, защото с времето това акумулира и идва този те наречен ефект на снежната топка, като нали, една снежинка не прави голяма разлика, но като се съберат много снежинки на едно място, се получава една снежна топка и нещата не отиват на добре като цяло. Така че да, не е нещо, което днес препоръчвам да пиете, просто защото съсипва здравето и като цяло. Какво друго? Да, казах за стейт всъщност. Това е интересно, защото стейт е това състояние на пълна увереност. Това е нещо, което се придобива с действие, като общувате с хората. Това е моят процес като интроверт. Не обичам да пия и не мога да танцувам, така че какво ми остава да се опитвам да общувам с хората. И това ме отпуска общо взето. Не знам друга алтернатива. По-трудно е, защото този процес казва, че трябва да може сам да генерираш доброто си настроение, без да разчиташ на някой друг, нали? Без да разчиташ на добрата музика, добрите хора. Трябва да можеш да се забавляваш отвътре от себе си, нали? Дори да те отрязат всички, да не искат да говорят с теб или нещо такова, ти трябва пак да го намираш забавно и просто да не разчиташ на външни субстанции, които да те карат да се чувстваш щастлив. Или само алкохол, или пък сега е доста популярно MDMA, моли, или какво е там. Не съм го пробвал, но доколкото знам е нещо като наркотик, който те кара да се чувстваш мега социален, защото манипулира серотонина в мозъка ти, който е отговорен за настроението ти като цяло. И всъщност е доста интересно. Да. Но за алкохола като цяло, смятам, че ключът тук е просто това да бъде, когато пиеш, това да бъде събитие в живота ти, а не е лайфстайл. Защото лесно можеш да разбереш дали е събитие или лайфстайл. Нали? Ако примерно с приятели си разказвате някакви истории и да почнеш да кажеш, спомняш си, когато се напихме в сряда вечер, това беше хипер забавно, нали? Докато ако е просто, вчера се напих и не помня какво става, днеска пак, това е лайфстайл. И това е проблем, защото ще ти създаде много проблеми. Нали, като цяло, интересното е, че има два начина да се измъкнеш това да се заклещне в главата си. Може да минеш под съзнанието, което означава да се напиеш, да не знаеш къде се намираш просто, или да отидеш над съзнанието, като действаш като си в настоящето и по този начин пак ще се измъкнеш и пак ще постигнеш същия резултат, но без страничните ефекти като махмурук и подобни глупости. Okay? Още един минус, който се сещам. Да, постепенно се пристрастяваш. Нали? Интересно е, особено с цигарите или подобни неща, но дори с алкохола. Казвам, че е с алкохола. Нали? Забавно е как началото си кажеш, хайде само една чашка. Нали? Никой не казва, ще се напия като свиня. Нали? Понякога го казват, но като цяло е, хайде спием на две, се отпуснем
И като се усетиш, не знаеш какво стана, нали? Защото си се улял, нали? Малко нямаш тази мярка като цяло. И да, наистина, пристрастяваш се, нали? Няма да стане с една бира, но както казах отново, ефекта на снежната топка, а особено неща, които ми носят удоволствие, не карат ми да се чувствам добре, са изключително пристрастяващи и са много опасни и наистина трябва да се пазите. Все едно има чума, просто пазете се от чумата, защото това може да ви се сипе от всякъде. Много е гадно. Да, исках също така да ви споделя едно друго нещо за алкохола и това е, че как се справям, когато някой ме пита защо не пиеш? Нали? Понякога чувствам напрежение, нали? Когато съм около хора, които пият, нали, забавляват се и аз чувствам някак си като аутсайдер, нали, минерална вода, всички си викат, what the fuck, какво на това, защо не пие, всички пият все пак, нали, и не искам да се правя на, готиния, който не пие, бунтарът, който е по-специален, ще остана, нали, и трябва да им покаже, че той е научил правилния път, а всички дори са сгрешили, нали, това е адски тъпо, правил съм го миналото, за жалост и сега го правя понякога, но като цяло се стремя да не го правя. Не се прави на по-готин от останалите, само защото не пиеш и нещо такова. Това е тъпо. Или не се опитва да научиш, да обучиш другите и да им обясняваш. Всъщност не трябва да пиеш, защото бля-бля-бля-бля-бля. Докато си навън. Просто не трябва да е big deal, не трябва да е нещо, кой знае какво или толкова важно за теб. Трябва да е просто, окей, пиеш, няма проблем, high five, се забавляваме. Но ако някой друг те пита, защо не пиеш, нали, вместо да се обясняваш, защото страх, здравето и и стей, бла-бла-бла, интроверт. Не, просто не го приема на видео, просто кажи, просто не пия, просто съм обсебен от личностно развитие, фитнес, такива неща и си пазя фигурата. Каквото и да е. Просто не го прави на голяма работа, не прави от мухата слон и повечето хора ще са окей с това. Нали, ще има някой, който пак ще притисне, още едно, не, само едно, нищо няма да си стане от едно, ще чувстваш напрежението, но като цяло не се образува на това, не си струва. Или пък като скажеш изпи едно от две, нали, нищо няма да ти стане, както казах, ако това е събитие в живота ти. Проблем става само ако се случва отново и отново. Нека имам само нещо друго, което съм се записал тук. Така. Да, що е здравето ти, пресъстяващо е, губиш фокус. Да, просто едно послание накрая. Може би трябва да се научиш да се насладиш на процеса, ако си интроверт и искаш да не пиеш, нали, си по пътя на личностно развитие. Трябва да се научиш да можеш да генерираш това настроение и без алкохол. И без каквото е било друго външно нещо. Моят процес, накратко ще го кажа, е, нали, понеже казах не пия, не танцувам, или по-скоро не мога да танцувам, но моят процес е просто да общувам с хора, дори с непознати. Всъщност с непознати е най-ефективно, защото по този начин наистина се отпускаш. Нали? Като кажеш здрасти на някой непознат и виеш, че не умреш след това, подсъзнанието ти си казва, shit, явно не е чак толкова страшно. Мога да се отпусна, нали? И малко по-уверен се чувстваш след това. И ако това го правиш цяла вечер, holy shit, накрая ще си като цар, като бог, направо. Всички други ще не могат да си кажат името от алкохол, не само ти си само fuck yeah, увереност, щастие. И те са уморени, а иронията е, че когато се общува цяла вечер, после не можеш да заспиш, защото си толкова развълнуван. Толкова е готино чувството на стейт. Okay? Просто е изумително. И се дразна, че повече хора не знаят за това, или просто ги мързи, страги, какво е, нали, разбираемо е, трудно е, но трябва да се научиш да се насладиш на процеса, на малките стъпки, които те водят в правилната посока и също така да знаеш кои са твоите вътрешни бутони, да знаеш кое те развеселява. Казвай неща, които те разсмиват, дори другите да ги мислят за малко старание, ако ти се чувстваш по-добре след това, това е важното в случая, окей? Следвай процеса, наслаждай се на стъпките и наистина ще бъдеш изумен след това, как ще се чувстваш на края на вечерта, ще си кажеш, вау, не съм пил и направих всички тези интересни неща, запознах се с толкова готини хора, имам повече енергия, чувствам се сякаш мога да се справя с проблемите си, вече не съм депресиран, социален съм, вау, това аз не съм, ще си мислиш, what the fuck, това никога не ми се е случвало и просто ще бъдеш шокиран от това, което си постигнал без алкохол.
Ще имаш истинска увереност. Няма да се страхуваш, не, навън съм 11 часа сутринта, има едно готино, че искам да я кажа здрасти, но не съм пил. Няма да речеш тези глупости, защото си изградил истинска увереност и можеш да го правиш по всяко време. Окей? Наслади се на процеса, пробвай, забрави за шибане алкохол. Поне това е моето лично мнение, но нека всеки прецени за себе си и да направи изборите за себе си. Окей, това е моето лично мнение за алкохола. Това е. Peace!